Югоизточна Тракия. Турските въоръжени отряди тръгват обратно към загубените от тях земи. Пред тях почти няма български военен заслон, тъй като всички боеспособни части са прехвърлени в Македония, за да се бият с сръбските и гръцки военни части. Българските села са плячкосани, опожарени и обезлюдени. Жените в черквата плачели, пискали. Оттам ги изкарват и ги докарват в Ортакьой, а оттук ги докарват до Сейменли и сетне пак ги връщат в Ортакьой. Сетне след 4-5 дена, оттук ги пращат в село Мандрица и там в училището ги хранили с просия. Жените и децата били до 400 и повече. Безчестени са всички. Читалището, като изгоряло, вътре останали изгорените трупове. На десетия ден, след тая грозна случка, жените дошли от Мандрица в селото и сами заровили отгоре-отгоре изгорелите трупове, доколкото ги намерили. Повечето останали под развалините на зданието и селото запалили. И то изгоряло освен 33 къщи, които останали цели. Всичко плячкосали, като задигнали и вратите на неизгорените къщи. Това е чул професор Любомир Милетич от Очевици за разорението на българското село Гьочкен-Бунар, Гюмурджинско, от турската войска през 1913 година. И така е било навсякъде. Според анкетата му, обнародвана в неговата книга «Разорението на тракийските българи през 1913 година», 30% от българското население в Тракия е загинало или било избито по време на бягствата и беженските неволи в годините 1913 1914 година. Оцелелите с месеци се скитали по планините, преследвани и убивани като дивеч или умиращи от глад и болести. В протоколите на Карнегиевата анкета един турски кавалерист признава: имахме заповед първо да грабим и запалваме, а после да убиваме всички мъже. В Свиленград е сформирана комисия на Международния червен кръст, а в Крумовград – поземлена, която описва имотите, които всеки един от бягащите българи е изоставил. Така се разбира, че става дума за 34 000 къщи, близо 2 милиона декара ниви и лозя и 213 000 декара гори и пасища. Тракийските българи не забравят родните си огнища и от 20-те години на 20 век те и цялата българска общественост, заедно с армията и църквата, отбелязват тържествено в цялата страна 26 март като ден на Тракия. Добре, всъщност силно засягаше само източна Тракия, т.е. днешната турска част на Тракия. За Беломорска Тракия в филма не беше казано нищо. Само за честта на български дипломати имам да направя една бележка по отношение текста на филма. Нали, моят режисьор повтори старата теза, че това, което
са спечелили войниците, са го загубили дипломатите. Дипломатите също са войници. Те действат съобразно инструкциите. Загубите ги причиниха не дипломатите, а българските политици със своите неразумни понякога действия, които доведаха поне в случая с Тракия, па и с Македония до фатални последици. Нека да започнем тогава да допълним филма с Беломорска Тракия. Той е с земите между Струма и Марица. Какво стана с тях? Този... След този... освобождението, проблем... след Берлинския конгрес, айде. По повод на твоето предаване, на това добро, гледано от много българи предаване, така моя дар към него е тази книга, сигнална бройка, която току-що е издадена от издателство Български бестселър. За пръв път се показва и за пръв път аз се видях преди няколко часа. Така че тя продължава темата, за която... Да, защото фактически по този договор губим Тракия, Беломорска Тракия. Значи, по този договор ние, България губи не само Беломорска Тракия, губи и Източна Тракия, защото по време на парижките преговори и годините след това в нашата общественост така още съществува надеждата, че въпросът с Тракия може да бъде решен справедливо. Така както на парижките договори е много ясно казано, че границите между държавите ще бъдат решавани съобразно приблизит, допитване до народите. Съобразно това какво население живее, или това е една от точките на американския президент тогава Уилсън. Но тези принципи всъщност, които станаха причина и България да излезе преждевременно от войната, т.е. България, залагайки на тези принципи, българската дипломация по-точно, пък и българското военно командване, българските политици, колкото и да ги критикуваме, те правилно оценяват тогава, че при положение, че тези принципи ще бъдат прилагани при окончателното уреждане на Европа след войната, значи съобразяване с това какви са етническите граници и те да формират държавните граници чрез допитване до населението, което живее там, естествено казвате тогава защо трябва да се воюва, когато ние точно това искаме. Ние искаме нашите етнически територии, ние не искаме чужди земи. А и без това българската войска е вече почти била взета, заела старите етнически граници. Така че нарушаването на тези принципи е едно тежко престъпление не спрямо хуманността и основните човешки права в световен мащаб, но и спрямо българския народ. Добре, нека обаче да бъдем почтени. И заради това аз исках да върна темата, да насоча темата малко и към Ньойския договор, за който ние миналата година отбелязахме 90 годишни, но тя мина така малко без... Аз съм противник на отбелязването на тъжни годишни. Значи то не е отбелязване за тържество. Смятам го за национален мазохизъм. Не е отбелязване за тържество, а отбелязване за размисъл и поука. И още нещо. Отбелязваме обесеното. Така е. Но аз сега ще направя едно отклонение при едно официално представяне на един форум, на който на държавно ниво се говореше за годишнината и Ньойския договор, то с който поднасяше приветствие, накрая завърши с честито празник. Значи не бива да се случват такива неща. Затова трябва да говорим, да имаме оценка правилно. Майко мила. Добре, нека обаче да бъдем почтени. Ние двамата с вас сме историци и знаем, че в Тракия след и преди Берлинския конгрес, след Берлинския конгрес, не живееха само българи. В Османската империя за 500 години населението се размеси. Освен българи християни, които, съгласен съм, са мнозинството от населението, имаше и гръцко население и няма значение дали това население погърчени е било съставено в по-голямата си част от погърчени българи. Важното е, че той е имал гръцко национално самосъзнание. Има турци, мюсюлмани, и има българи мюсюлмани, особено много, и за тях ще стане дума по-късно. В градовете, а при това населението не е така да се каже равномерно да заема определени области. Градовете са смесени. Тоест, поне в градовете, ако селата така има китки села, китка български села, китка гръцки села, градовете пък населението е съвсем смесено.
И обособено на квартали български, турски, гръцки и т.н.